Сега след тази тема отиваме на магистралата. Продължават протестите на миньори и енергетици. До кога ще останат блокадите на магистрала Тракия и на прохода на Републиката? Ще разберем сега от Теодора Христова. Ели, здравей! Добро утро, колеги, добро утро и на нашите зрители. Миналата седмица в петък, тогава, когато бе обявено, че ще бъде блокирано движението в южния изход на Стара Загора, всъщност протестиращите енергетици се пренесоха именно тук на автомагистрала Тракия и като че ли никой не очакваше толкова време да продължи протестът, а ето, че вече енергетици и миньори посрещат осмото си утро тук. Обръщам се към Мартин Георгиев да кажем как преминават нощите тук на магистралата. Добро утро. Нощта на магистралата е нормално. Добре преминават. За нас няма голямо значение. Казахте, че няма значение дали е ден или нощ. Защо? Ами защото знаят, че работим в открита мина. Дали ще мръзнем на работа или тук е все тая. Общо заето, тук поне няма прах и кал. Последните два дни ние казваме какво е вашето искане, именно териториалния план да бъде изтеглен, а като че ли последния ден-два няма никакво действие от страна на властимащите, които имат тази възможност. Имате ли надежда, че наистина нещо може да се случи и вашите условия да бъдат удовлетворени? Надежда има. Ние нямаше да сме тук, ако нямаше надежда. До сега щехме да сме се пръснали. Вярваме, че някой ще прояви здрав разум и ще изтеглят плана да се вкарат точките, исканията. Има, разбира се. А ако не се случи, какво следва? Продължаваме с протест. До кога ще стигнат силите обаче? Нямам представа. Нямам представа. Има у хората хъс. Вярват, че нещо наистина ще се промени. И ще проявят разум да ни... да се опитат то поне някакъв междинен вариант да се измисли, да се удовлетворят, нали, желанията на хората. Благодаря. Нека да кажем сега и тук, че се обособи като едно селище тук на автобана. Броят на палатките и на шатрите става все повече. Хората тук се сменят, някои отиват на работа, връщат се по-късно, отново идват. Всеки си носи необходимите и храни, и напитки. През изминалите дни, както ви казахме, все пак имаше различни спекулации, че миньорите и енергетиците са разединени. Това обаче за всеки един изминал ден се отрича от тях, казват, че са все по-обединени. И както може да видите и към този момент, всички продължават да са тук на място обединени именно от тази идея. И както ви казахме и преди малко с събеседника ми Мартин Георгиев, тяхното искане е именно териториалния план във вида, който е в момента, да бъде изтеглен, да бъде коригиран с въпросните точки, които са в споразумението, което бе гласувано и в Народното събрание, и да бъде коригиран и чак тогава да бъде върната към Брюксел. Обобщението, ситуацията тук е спокойна, виждате, напрежение няма, хората остават и към този момент, очакват и следят действията на властите. Припомняме и за всички шофьори, че тук движението на автомагистрала Тракия и на прохода на Републиката е блокирано. Благодарим ти, Теодора Христова. Все същата картина вече е 8-ми ден, а резултатът от всичко това във вчерашния ден внесен вот на недоверие три партии от опозицията. Тази тема коментираме малко по-късно в предаването, минути след 8, с министъра на отбраната Тодор Тагарев.